Знам, интересуваш се за това, що не мога да съм поредната комерциална жена. Окей, окей. Слушай тогава, това е моята изповед. Държа има интерес за повече от мисъл пресна, окей. Косата ми е стресана, гордостта ми в жертва е принесена. Аз съм прелесна, готова да ти слушам теб и твоите желания. Като медуза ще залепне в мене муза без послания. Ще създам релични здания, от народни предания с общи знания. Но унази мания в мене ще замре, тая жажда за възстание срещу фалша. Не ще се спре никога, никога. Не чуй го, с моите рими рядко забавлявам. Аз спирам и ранявам на живота повърхността. Лети на мисълта, все към дълбочината, далечината. Към въпрос за съдбата и ролята на пличината за обикалящото. Да. Интересно ми как е построен този свят с намаляващо население. Защо? Какво ми дава моето зрение? Какво значение моето мнение има за човешкото развитие сега? Не че съм сложен, че загадка невъзможна. Търся, но не мога да я отстраня. Мисълта, дето вселети към дълбочината, далечината и тая важна роля на причината в целия ми шмаш. Цялата бъркотия, да, в целия ми шмаш. Цялата бъркотия. Но обещах, че няма да се отстранявам от темата. Ще си срежа пак усата, ще сложа диадемата. Ще бъда принцеса, но само на дилемата. Ще ме обичаш ли, ако не се вписвам схемата? Простичка женичка, жадна за парички, еднаква на всички. Не ми е това емблемата. Не, не съм комерциална и това ми е проблема, да. Но обещах, че няма да се отстранявам от темата. Ще си срежа пак усата, ще сложа диадемата. Ще бъда принцеса, но само на дилемата. Ще ме обичаш ли, ако не се вписвам схемата? Простичка женичка, жадна за парички, еднаква на всички. Не ми е това емблемата. Не, не, не съм комерциална и това ми е проблема, да. За какво да ти говоря? Как ми се ще е да съм една звезда, да правя бит в една кола и цяла нощ на кола? И как нося само Гучи и Версаче? Макар че модата на Прада също не би ме стягала. Виж, виж, това да създаваш изкуство, не е да преливаш от празно в пусто, за да има на другите густо. От твоето цирка жиско слово прочувствано, личната идея, собствения идеал, посланието за важния портал към това велико дело, наречено следа, истинска и трайна, оставена след тежка борба сред многобройната нищожни лайна на индустрията. Разбери ме! Големите таланти си броят стотинките от просията, върти до парите, събират милиони от налюдата по стотията. Често днес е така, по законите на шоу-бизнеса. Не го оправдавай, не ми обяснявай, не ме успокоявай. Не го оправдавай, не ми обяснявай, не ме успокоявай. Не го оправдавай, не ми обяснявай, не ме успокоявай. Не го оправдавай, не ми обяснявай, не ме успокоявай. Но обещах, че няма да се отстранявам от темата. Ще си срежа пак усата, ще сложа диадемата. Ще бъда принцеса, но само на дилемата. Ще ме обичаш ли, ако не се вписвам схемата? Простичка женичка, жадна за парички, еднаква на всички. Не ми е това емблемата. Не, не съм комерциална и това ми е проблема, да. Но обещах, че няма да се отстранявам от темата. Ще си срежа пак усата, ще сложа диадемата. Ще бъда принцеса, но само на дилемата. Ще ме обичаш ли, ако не се вписвам схемата? Простичка женичка, жадна за парички, еднаква на всички. Не ми е това емблемата. Не, не съм комерциална и това ми е проблема, да. Не, не съм комерциална и това ми е проблема, да. Не, не съм комерциална и това ми е проблема, да. Не, не съм комерциална и това ми е проблема, да. И това ми е проблема, да. И това ми е проблемът.